Това масло за мазна коса има над 1300 ревюта. Но дали наистина си струва? Аз го пробвах и резултатите ме изненадаха. Мазната коса е проблем, който изглежда неразрешим. Миеш я днес, утре вече е мазна. Пробваш какво ли не, шампуани, процедури, маски, а резултатите все са нулеви. Но когато попаднах на това масло с над 1300 положителни ревюта, реших да му дам шанс. Твърдят, че премахват честото омазняване. Звучеше ми прекалено хубаво, за да е истина. Но реших да го изпробвам. След първото измиване, косата ми беше забележимо по-чиста и по-лека. Но най-голямата разлика дойде след няколко седмици употреба. Вече не се налагаше да мия косата си всеки ден. Сами може да се убедите, косата ми е мита точно преди 3 дни. Маслото значително намалява омазняването. Сега разбирам защо има толкова много положителни отзиви. Но няма да повярваш, то дори е 100% натурално. Можеш да го намериш на сайта на Amoris.bg, откъдето си го взимам и аз. То съдържа повече от 10 натурални екстракта